Даниел Стил се появява на трето място в класацията за художествена литература с романа си «Дарба». «Дарба», според модата на конюнктурните нови романи, разглежда живота на едно 16-годишно момиче, което иска да пише като мъж, иска да бъде бестселеров автор на трилъри. И по тази причина пише под псевдонима Александър Грин, след като същата тази девойка дълги години е расла в манастир. Много интересно, това е една тенденция в момента, хората да търсят своята противоположна самоличност или в другия пол, или в друга социална роля, само и само да избягат от себе си. Това наистина е една мода в литературата, която дойде от щатите. Още вече малко за авторка. Даниел Стил, това е бестселеров автор, американка. Мисля, че всички дами на възраст между 20 и 50 отлично знаят името й. Добре, други промени да видим отново художествената литература, класацията за художествена литература на Хеликон. Освен, че Чам Кория се връща на 6-то място. И непосредствено до нея е възвишение. Да, малко това след е интересно. Дейвид Балдачи с един фентази роман «Ширината на света». Той обикновено пише по сериозни трилъри, но ето това е за по-младежка публика, нищо, че се появява в класацията за възрастни за художествена литература. И темата, с три първа темата, която разглежда в случая Балдачи, би могла да бъде интересна и на възрастните, на порасналите момчета, защото поставя една условна граница, наречена мучурището, отвъд която са лошите, с които трябва да се пребориш. И така, от нехудожественото отиваме в класацията на Хеликон за... От художествената отиваме в класацията за нехудожествената литература. Там е, има ли някаква промяна? На първо място продължава да бъде Стефан Данаилов, тъй като всички дами много го харесват. Не само дамите, разбира се. Той май ще държи още класацията на първо място. Искам да отбележа, че на трето място е книгата «101 отбивки» на Иван Михалев и... Това е защото времето се стопли и хората решиха, че е много удобно в момента да се пътува. Беше за кратко и измамно, но се радваме, че е такава книга, защото това е един добре илюстриран пътеводител, който много помага да се ориентираш за място, на което искаш да се скриеш, например. Друго от нехудожествената? Господари на моргата от Огнян Стефанов се върна в нашата класация. Леко необяснимо за мен. Подозирам, че нова политическа афера е привлякла вниманието на нашите читатели, за да върнат тази книга. Е най-малко убийството на близкия до ГЕРБ бизнесмен Петър Христов и всички разкрития, именно, които бяха направени. Така, това беше нехудожествената. Имаме ли нещо друго да отбележим тук? Не, мисля, че имаме едно издание на Хеликон, което е на предпоследно място и Богат татко е, разбира се, на... Трябва да направиш специално предаване за Богат Робърт татко. Киосаки, именно, и да поканиш и богат, всички богати мъже, които четат тази книга. Така, последно, Тин, младежката, както аз наричам класация на книгите Хеликон. Какво става тук? Тук, освен Чудо, книгата, за която ще говорим, аз бих обърнала внимание на две книги на Дейвид Уолямс, «Бабата бандит» и «Забар злобар». За тези детски игриви заглавия се крие една много интересна социална кауза на британски комик, който не съм очаквала, но аз лично вече на стари години прочетох «Забар злобар» и съм очарована от начина, по който той поднася социалното неравенство. Това е на последно, от 10-то място, «Бабата бандит». Да, а преди това на 6-то място е «Забар злобар» от същия автор. Та този британски комик разказва за бедно момченце, което живее със своя баща и социалните, действието се развива в наши дни, се опитват да им отнемат жилището, детето да вземат, а бащата, който е бил дългогодишен миньор, книгата все пак е британска, да му отнемат къщата и него едва ли не да го пратят в приют. Всичко това е разиграно под формата на приказка и екшън, така че да не се усети колко наранява тази действителност, за която разказва Дейвид Уолямс. Изключително интересно. Кои години се развива? В наши дни. Действието тече в наши дни.
Разбира се, има образователен елемент. Появява се една вещица на зъбчетата, защото книгата е всъщност грижа за зъбите, естествено. Но върху този детски сюжет британеца наслагва наистина една много сериозна тема. Колко е страшно да си беден и поради тази причина да не можеш да се грижиш за себе си. Изобщо. Именно. А не в частност за здравето. Именно, да. По принцип да не можеш да се грижиш за себе си. Има една героиня в тази детска книга, която е именно от социалните служби. Тя е водещата героиня. Говорим за детски роман. Mm-hmm. Забележи, че това са книги, които се четат от 12 годишни деца. Питам се как ги възприемат те. Факта, че са в нашите класации, означава, че се възприемат много добре. И че се купуват. На мен ми направи много силно впечатление това, че сега ще видим отново класацията на тийн литературата, защото говорим за децата. Ето е книгата, която искаме. Да, тя е на седмо място. Става въпрос за романа «Чудо» на Арджей Паласио. Факта, това, което говорихме за какво беше бабата... Бабата бандит. Бабата бандит и този роман, който сега ще представиш, показва, че нещо става в главите на тинейджерите, на младите. Нашите представи на по-възрастните не се проектират така, както си мислим ние. Та, за този роман «Чудо»... В момента по кината тече един филм с участието на Джулия Робъртс и Оуен Уилсън в ролята на това момченце. Огъст е главният герой на романа «Чудо», дете родено с лицеви деформации. Идеята на книгата е как можеш да растеш въпреки обстоятелствата. Как те приемат връстниците ти, за които ти си едно чудовище, но за своята майка, която е единственият човек, може би, който те обича, ти си чудо. И тук вече превъплъщението, новата функция на това, буквално да го наречем колкото и да е страшно уродливо създание, то се превръща в нещо уникално, защото е обичано. Това е романа «Чудо». Различни гледни точки се преплитат. Тук не само на майката, готова на всичко, за да опази детето си от подигравките на съучениците, но и тяхната гледна точка, защото първата инстинктивна, нормална човешка реакция е да се оплашиш от някой, който до такава степен е различен, че буквално е чудовище. Но да, книгата е филмирана изключително добре, защото авторката, тя е графичен дизайнер, разчита на това как да поднесе една визия, т.е. умее да поднесе една визия, така че да въздейства, и по тази нейна концепция е направен сценария и на филма «Чудо». Представям си как играе Джулия Робъртс. С нейната невероятна усмивка. Представя си каква майка е тя, която е абсолютно готова на всичко за сина си. Всъщност това е чудо. Е роман за толерантността по някакъв начин. Нали? Защото не искам отново да свързвам темата за Истанбулската конвенция, но така или иначе този скандал показа много проблеми в българското общество. Най-малкият, от който може би в цялата история, освен недопустимото насилие над жените, е толерантността. «Чудо» е роман за толерантността. Именно, както и за това, можеш ли в днешно време да се изграждаш заедно с другите. Защото младите хора, той не е роман, да кажем, за тинейджери в никакъв случай. Той е роман и за възрастни. И основният проблем на цялото това общество, от застаряващо наше общество, не само в България, все пак роман е американски, е как да не си отделен фрагмент, как да бъдеш част от целостта, в която живееш. Но въпреки това да запазиш своята индивидуалност. Границата е много тънка, защото Фейсбук наистина мина всички граници, превърна хората в една хомогенна маса. И ето тук книгите, филмите, всички форми на изкуство търсят онази наистина добра индивидуалност, а не просто изолирания случай. Впрочем, само да кажа, че в Съединените щати, в Америка е много разпространено, когато родителите, които са, разбира се, имат повече възможности, когато усиновяват деца, да усиновяват деца с недъзи, дори цветнокожи. Това показва толерантността на обществото там, как е достигнала, къде е достигнала, какво да говорим за българското общество. Това, че този роман влиза в класацията ви,
добър знак ли е за българското общество? Или за просветната му част, просветената? Може би това, че такъв роман влиза в нашата класация, е, че до някъде ставаме по-отворени към проблеми, пред които обикновено предпочитаме да си затваряме очите.